три, четири, шапка от картон. Едно, две, три, четири, шапка от. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Едно, две, три, четири, шапка от. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Шапката се развали, че с вода не се лепи. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Три, четири, шапка от картон. Едно, две, три, четири, шапка от. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Едно, две, три, четири, шапка от. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Шапката се развали, че с вода не се лепи. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Три, четири, шапка от картон. Едно, две, три, четири, шапка от. Едно, две, три, четири, шапка от картон. Едно, две, три,